Почна с ключ. Трябва да увеличим малко и чалгата. Пародия на игра, да ти кажа. Просто... Защо да е пародия, бе? Вече карате мойка. Днес гледам на тема просто. Сега да се мога да гледам някакви панелки на American Chopper. Това ще ги научи и гледам как е голема обаче. Това се взе. После Америка на Фиксила. Това е сетите. Това се сетите. Аз се рече на Файнър. Аз сложих и Азис и Малина и София Маринова сложих да звучат. Азис не го трябва, обаче тук всичко слуша вече, защото... Що бе, Азис има хубави песни. В смисъл такъв добре пее. Това, че си прави поведението малко по-ексцентрично. А играте тримата? Каква е Потър? Та игра трябва да се мисли, аз... Класика нямаше Big Brother на оставката си да се сещам да помитам, защото сам аз не. Сериозно? И как може тази хубава зала никой друг да не да не ползва? Много яко съм си чул това. Ай, поздравявам с тази песен. Увеличи душка. Иво, увеличи. Ай, още една. Това не видя да рече. Не е сложна играта. От Уинампа го увеличи. От Уинампа. На волумето там. При вас става процент, колко човек сте? Свещената крала. 6 маймуни сме ние. Някакви будисти. Душка, дай ти кога как става. Значи, волумето ти е